Здравейте, сладки деца! Днес ви очаква още една интересна приказка. Тя се казва Принцесата и жабокът. Имало едно време красива принцеса. Тя живеела в голям замък с баща си краля. Девойката обичала да се разхожда край езерото. Често сядала до бистрите му води и си подхвърляла една златна топка. Веднъж златната топка се търкулнала право в езерото. Заплакала девойката и заронила безутешно сълзи. „Защо плачеш, принцесо?“ Чул се изведнъж глас. Девойката се огледала откъде идва гласът и съзряла един жабок, който подавал голямата си грозна глава от водата. „Ех, жабке, плача за златната си топка, която падна в езерото.“ „Успокой се!“ Приближил се на подскоци жабокът. „Ще извадя златната топка, ако ми изпълниш едно желание.“ „Ще ти дам каквото поискаш“, рекла девойката. „Искам да заживея в замъка, да се храня с тебе на трапезата и да спя на постелята ти. Искам да ми обещаеш, че ще ме целунеш.“ „Какви небивалици бъбри тоя жабок?“ помислила си принцесата. „Нали мястото му е във водата, там да си квака?“ Ала в същото време, понеже много искала да си върне златната топка, изрекла на глас: „Обещавам ти всичко, което пожелаеш.“ Щом чул това, жабокът се гмурнал в езерото и скоро излязал с златната топка. Принцесата я грабнала и хукнала към замъка, като на мига забравила обещанията си. „Почакай, вземи ме, не мога да тичам като тебе!“ заподскачал след нея жабокът. Принцесата дори не се обърнала да го погледне. Същата вечер, когато кралят и дъщеря му седели на трапезата, някой почукал на вратата. Девойката изтичала, отворила портата и що да види? На прага стоял жабокът. Принцесата побързала да затръшне вратата, но кралят усетил, че е изплашена. Попитал я кой е неканеният посетител, а тя му разказала какво се е случило през деня. „Та това е само един грозен жабок“, рекла накрая девойката. „Как да го пусна в замъка?“ „Една принцеса трябва да изпълнява това, което е обещала“, казал кралят. „Иди и покани госта си.“ Девойката отворила вратата, а жабокът влязал вътре и заподскачал подир нея. Помолил да го качат на трапезата. Сетне започнал да яде от чинията на принцесата. Вечерта девойката отнесла жабока в спалнята си. Тя била много нещастна, но затворила очи и го целунала. В следващият миг пред нея застанал красив млад принц. Момъкът разказал, че зла вещица го омагьосала и превърнала в жаба. Само принцеса можела да развали магията, като го дари с целувка. Принцът признал, че е влюбен в своята спасителка, а принцесата също се влюбила в принца. Така двамата се оженили и заживели дълги години щастливо.